благодатния огън пристигна на българска земя. От тук той ще бъде пренесен до всички краища на България. И не само. За първи път той ще бъде предаден и на Македонската православна църква. Това наистина е уникален исторически момент. За пръв път в историята се случва от България да се подаде благодатния огън на Македония. Тоест да се види братството в реални измерения. Моята роля е на спонсор този частен самолет зад нас да занесе благодатния огън от София в Скопие. По някакъв начин това трябваше да бъде организирано максимално бързо. А затова, вероятно, тук е място да подчертая, че това събитие е строго съгласувано и много добре организирано предварително. След среща с премиера първо, по идея на Любчо Нешков. Огънят бе предаден на щипския митрополит Иларион от българският митрополит Антоний, който няколко часа по-рано го взе от Йерусалим. Давайки ние този огън, искаме да намалим малко или много скръпта в сърцата и душите на този народ, който живее дълги години в една духовна изолация. За да бъде предаден в ръцете на Охридския и македонски архиепископ Стефан, доктор Милен Врабевски има нелеката задача да проправи път в отношенията между двете православни църкви. Доктор Врабевски е един от авторите на писмото, с което през ноември 2017 година Македонската православна църква припозна българската като църква майка. Да се предаде благодатния огън на Македония от София е толкова знаково, логично и величествено, че нищо не би трябвало да може да застане на пътя ни да го осъществим. Продължителността на полета ще бъде около 30 минути. Ще летим на около 5000 метра височина. Високо в небето и близо до Бог. Чудото Божие е за първи път в ръцете на македонския Божий служител. За да остане в историята. Историята на Македония, написана от българи. Минатите години ние го имаме добивано от разни страни, но така на неофициален начин. Днеска го добиваме най-официално, най-тържествено, най-свечено и най-радостно. Посебно в овој миг на радост се заблагодаруваме на сите добротвори на овој голем настан, на овој историски момент, но исто така благодариме и на покажаната љубов и разбирање од страната на Святейшиот патриарх Неофит, на архиереите на Бугарската православна црква и на православниот бугарски народ. Избранникът на Македонската църква, митрополит Иларион, е роден в Куманово. Замонашен е в манастира Свети Наум в Охрид. През 2016 година е избран за брегавнишки или щипски митрополит. Според него Божията светлина ще помогне на Македонската църква. Наша надеж е кај секого Христовата светлина да го просветли и да се тргне егоизмот од секого, да дојде на прво место љубовта и со таа љубов Христова, мислам дека ќе биде признаена. С вярата си пред Бога, митрополит Иларион вижда датата 7 април като знамение. Благодарение на Бога, кај нас верата е воскресната, храмовите се полни, имаме многу млади луѓе кои што доаѓаат во црква, многу луѓе се причестуваат. Радостта в очите на Божия служител е безмерна, но по думите на доктор Врабевски и двете църкви са закъснели с затоплянето на отношенията си. Единствено има известна нотка тъга, че сме изгубили последните 30-тина години. Защо не сме се сетили по-рано? Защо когато признавахме Македония през 1991 година не се сетихме, че те имат и православна църква? Посебно съм радосен не само што дойдов во София да го пренесам благодатниот огън во нашата татковина, во родната Македония, туку сум радосен што браќата архиереи од Бугарската црква ме примија со голема љубов. С многу љубов македонската страна посрещна чудото Божие. Благодатният огън вече е на македонска земја. От тук ще бъде раздаден из територијата на цяла Македония. Верувам дека ова чудо Божио ќе ни помогне да воскреснат некои, може би, позаспани чувства и кај браќата во Бугарската православна црква и меѓу сите православни цркви и народи. Нека ни е честит празникот и, дај Боже, следниот велик ден, идните празнувања, да ги славиме и дочекуваме во единство со сите православни народи и цркви. Ние сите сега многу се радуваме и јас и самиот не знаев дека волку радосен ќе биде овој настан. Ја мислам дека сите го чувствуваме тоа. Тоа е битно за се вкупните наши односи
и посебно за църковните. Огънят вече е на македонска земя. Как се чувствате? Като човек реализирал исторически момент с простотата на едно такова събитие, което първо показва отношение от македонска страна и второ вече реализирана крачка в правилната посока от наша българска страна. И естествено удовлетворението от това, че имаме вече реални измерения на братските взаимоотношения. Много вълнуващо вече сме с доктор Милен Врабевски. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Живи и здрави всички! Наистина беше вълнуващо, докато гледах всичко, слушах всичко. Ти каза, че се чувстваш като човек реализирал исторически момент. Кажи ми стъпките, как се стигна до реализирането на този момент? Доста усилия май се хвърлиха. Идеята беше на Любчо Нешков. Отидохме при премиера и го помолихме за съдействие. Това се осъществи, защото е изключително важно да не губим нито минута повече в двустранните ни взаимоотношения, което включва и духовно единение. За да бъдат хората от двете страни на границата удовлетворени, да се научим да живеем щастливо и да се научим да градим мостове в името на общото ни европейско бъдеще. За да не са празни думи това, трябва да ги облечем в някакви действия. И премиера се обади на шефа на дирекция вероисповедания Гусен Велинов. Той се разпореди и започнахме по алгоритъм, който е изцяло в пълен синхронен съгласуване с държавата и църквата, разбира се. А от мен се искаше да спонсорирам транспорта, което направих с чест и гордост, както се видя. Подобен стандарт предложихме и на Македония, такъв какъвто имаме ние. Нашия свят огън, благодатния огън, дойде с самолет от Йерусалим, а ние го изпратихме от София до Скопие също, с частен самолет, финансиран от мен. Най-големите пречки, докато се случат нещата? 30 години казват, че са загубени. Да, усетих едно неразбиране на широката обществена подкрепа, на която се радва сближаването между македонската и българската православни църкви. Това е исторически неразбиране от страна по-скоро на нашите висши архиереи. Усещам, че те остават с впечатлението, че упражняваме някакъв натиск върху тях. Напротив, аз искам да разбера, че ние сме в подкрепа на тяхната инициатива да приемат подадената ръка от Македонската православна църква и дано стане по-скоро. Стана църква майка, както е обявено по тяхна молба. С оглед на това и тяхната църква под името Охридска архиепископия в сегашните исторически условия едно логично име, да получи и своето международно признание. Аз не за пръв път участвам активно в живота на младите хора в тази държава и като инвеститор също в Македония. Имам лично отношение към сближаването на хората от двете страни на граница, защото в исторически план много е изпуснато. А за момента да се кахарим около маса и да постосваме историческата съдба е меко казано глупаво. След като имаме реални възможности на фона на това, което ни дава евроинтеграцията, когато е изпълнена със смисъл и съдържание, да излекуваме някои рани от миналото. Сега е историческия шанс Българската православна църква да прояви мъдрост и да ускори малко процеса, с който се ангажира, гордо надявам се, с достоинство и чест, не само да се сближат двете църкви, македонската и българската, а македонската да бъде призната, а ние да изстанем църква майка. А сега искрено се надявам да можем да честваме и 1000 години Охридска архиепископия заедно, за което пък беше създаден инициативен комитет. За това ще ми разкажеш, защото това предстои сега от много амбициозната програма, която отново има Фондация Българска памет. След рекламата продължаваме. Доктор Милен Врабевски е при нас днес. Само преди маничко видяхте филма на Василена Гръбчева и оператора Кирил Тасев. Филма свързан с историческото събитие. Македонската църква получи благодатният огън тази година от Българската църква. Съвсем официално говорим с теб за пречките, които си имал ти и всички, които направихте това възможно. Но до тук разбирам, че повечето пречки като че ли са идвали от Българската църква, нашите архиереи, а от македонската нямаше ли някакви притеснения? Според мен в тези двустранни взаимоотношения по-стабилната страна, поне аз така усещам, е Македония.
Винаги поетите ангажименти от тях се изпълняват на 100% и аз съм много щастлив да работя с тях, защото имаме наистина джентълменски споразумения. Те обещават ли нещо, поемат ли някакъв ангажимент, той винаги се изпълнява на 100%. При нас ми се иска да е повече инициативата, защото една страна в демографска криза трябва много да мисли и за демографския си резерв. И за това, че не може само с увеличаване на раждаемостта да се реши въпроса с демографската криза. За трябва което също работиш семейства... много, ние сме говорили да, за тази така, кауза за това... на фундацията. И ще кажем пак сега, но какъв е другия механизъм? Очевидно така само с... Другия механизъм е европейска интеграция на диаспората. Звучи малко трудно за осъществяване, но всъщност е много лесно, защото не изисква кой знае каква инвестиция. Просто... в много страни, в Полша е факт. Точно така, Унгария, дори Румъния. И Германия, които също са... Много примери има. Целият цивилизован свят практически дава светли примери за това как се грижат хората за останалите не по тяхна вина и по независещи от тях обстоятелства, техни сънародници извън границата на съответна държава. Ние не трябва да сме изключение, трябва да мислим и за многодетните семейства, затова възобновяваме голямото семейство. Сега на 14-та ни предстои една годишна среща. Чакай обаче, пак да върна малко за Македония, защото там сме говорили колко много неща правиш. Какви други инициативи предстоят на фундацията в Македония? Направихме инициативен комитет интелектуалци български. Бяхме вчера при премиера Заев и при дядо Стефан, архиепископа Охридски и Македонски, глава на Македонската православна църква, както и при дядо Наум, струмишкия митрополит. Уговаряхме честванията двустранно на 1000 години Охридска архиепископия. Това е една много светла годишнина и въпреки, че тази Охридска архиепископия е създадена от Василий II Българобиец, тя практически е българската църква за толкова дълъг период от време в нашия регион. Ние искаме сега при променените исторически обстоятелства с директните наследници на тази Охридска архиепископия, Македония и България, да има съвместно междудържавно честване на тази светла годишнина и да се стигне по възможности до съсложение, ако има такъв шанс. Разбрах, че искаш това. Да, македонски духовници да служат в наши църкви, така ли? Точно така. Много ми се иска нашия патриарх да обяви, че няма нищо против. Нормално ли е да се прави случваме? Прави се навсякъде. То се случва и в момента, на по-ниското ниво на свещеници. Мен ми се иска да се случва малко по-масово. И ако може нашия патриарх да излезе в медиите с едно твърдо становище, разрешаваме на вярващите от Македония да правят свето причастие в нашите храмове. Това е абсолютно достатъчно. По този начин в Македония ще разберат, че ние им подаваме ръка на следващ етап от развитието на взаимоотношенията. Освен това, базираме всичко на договор за двустранни взаимоотношения и приятелство и сътрудничество. Освен това, такова причастие е забранено, примерно в сръбските църкви се прави в момента, защото те са по схизма, в схизма по инициатива на сръбската църква. Ще бъдат красиви жестове, които ще покажат отношение, ще покажат европейски подход и мислене в 21 век, където духовната известеност отново не трябва да ни е чужда. Напротив, тя трябва да бъде един от начините да стигаме до близост. Защо би могло да не се случи? Ако няма достатъчно воля от страна на нашата църква, може да не се случи. Но аз надявам, че мъдростта на нашите висши архиереи ще победи в случая и ще се стигне до едно още по-голямо сближаване. На първо чисто човешки взаимоотношения, но има един принцип на икономия в църквата. Ако има друга братска църква, която е отритната по някаква причина от семейството на православните църкви, ние да им подадем ръка, като ги допуснем в нашите храмове. Ние сме редовната църква, която е патриарша, да не говорим, че сме една от най-старите. Да, тези неща са много красиви като жестове и в исторически план биха решили много наши проблеми, биха били лечение на рани от миналото. Европейски подход го наричам аз с добро желание и с практически измерения, разбира се. Просто нещата трябва да започне да се случва. Има нещо свързано с жезъла на последния охридски архиепископ. Ще ми кажеш ли какво, също се опитвате? Идеята отново беше на моя приятел Любчо Нешков. Защо да не се опитаме да предоставим този жезъл от Зографския манастир? Премиера ще бъде на инспекция на 6 май там, защото върви много добре ремонта. Нашата държава го финансира. Това е български манастир в Атон. И там е жезъл на последния български архиепископ. Той се води архиепископ на Охридската архиепископия Арсений, но се е подписвал винаги Арсений български. И ако го предоставим поне за честванията на Македония, би било един красив жест. Разбира се,
Винаги бихме могли да имаме и контрапункт на тази теза, защото все още официално не е призната тази църква. Но, честно казано, решили се въпроса с името с Гърция. Смятам, че самия Вселенски патриарх ще покани Македония и ще им даде томос или документ, да го кажем, да, разбираем да, за хората език, за признаване на тази църква и тогава ще улекне нашата роля в целия този исторически план. А на мен много ми се иска България да си има ключовата историческа роля, включително и за Македония, включително на този етап от развитието на взаимоотношенията ни. Държава, която е член на НАТО и на Европейския съюз като нас, която в момента председателства и то доста успешно съвета на Европейския съюз, тя няма как да ни натежи и в тази плоскост. Просто трябва малко повече инициатива. Излизаме сега от рамките, от границите на Македония, за да ми кажеш какво друго Фондация Българска памет преследвате, тръгнали сте, опитвате да направите. Но аз ще го направя моста и с демографската криза отново, защото духовното единение е неразделна част от него. То сближава демографския резерв и потенциал на една нация в демографска криза, защото това от една страна е част от пакета мерки, които трябва да се вземат при нас, които изчезваме. И които трябва след време да мислим, че и трябва някой да изработва парите на пенсионерите. Т.е. чисто и от икономическа гледна точка. Работна ръка необходима, трябва ни оцеляване на нацията също наобщо казвам. И затова се радвам, че бях поканен под моя гида от майките, организатори на движението Голямото семейство, да взема под крилото си тази инициатива и да продължа да подпомагам финансово и да спомагам да се набират фондове за подпомагане на новодетни семейства, нещо, което правя вече 6-та поредна година. Аз съм и сред инициаторите и първи спонсори на Майки за донорство, на Искам бебе, на други такива организации. 35 деца са се родили с наше спонсорство. Затова много ви се радвам, когато вие правите тези неща с вашите инициативи, както за асистирана репродукция, така и изобщо поставянето на акцента, колко е хубаво и красиво да имаш собствена рожба. И ние си имаме вече 5 бебета. Имате, вижте колко хубаво се напредва в тази посока. Ви се спуска отгоре. Почти 100% ви е успеваемост. Не забелязваш. Тази енергия никога не се губи. Обикновено в клиниките 35-40% и се смята за много висок резултат при асистираната репродукция се получи позитивно развитие, но при вас е 100%. При мен е, да кажем, около 50-60. Аз се занимавам от вече 12-та година с този казус. Имате много случаи и за това понякога се случва наистина. Има как. Нещо. Има и понякога не се получава. Но понякога правим втора, трета операция и накрая, като се получат три деца едно след друго и виждаш какво магия се случва. И затова на 14-ти ще има една годишна среща на голямото семейство, където официално под моя гида ще мине тази инициатива и започваме конкретно с кауза си в затруднено положение, семейства с три и повече деца, каквито финансирам и в момента, за да може да се види, че начинът народ има топло отношение към тези, които работят в България, се раждат в българчета. Няма нищо по-важно за държавата от това. Да. Някъде за признаване на друго българско малцинство след Албания, успехите там работите ли? Да, изключително полезни бяха контактите ни и те се развиват до степен, че ще бъде скоро обявена и дата за местните избори в Преспа. Ще си позволя да ти споделя, че това е една от последните крепости на македонизма там, но ние участваме и в живота на младите хора и в Преспа. Имаме и кандидат за кмет, който е завършил в България, който е много интелигентен човек, който сигурно ще бъде проводник на европейските виждания и интереси в региона, ще бъде мост за бъдещо сътрудничество и там имаме следваща крачка. Както и в Косово, доктор Андрей Ковачев наскоро беше на среща с председателя на техния парламент, обещано ние да бъде призната българска общност в Косово съвсем скоро, а ние в момента подкрепяме офиса на българите, които имат собствена организация в Косово, за да покажем отново съпричастност. Знаеш, че ми е близка темата за европейската интеграция на нашите общности извън границите на България. Разбира се, на 6 май ни предстои отново съвместно честване с Македония. Уговорили сме на вчерашната среща с премиера Заев и с дядо Стефан и това съвместно честване, на което може би ще имаме щастието да присъстват двамата президенти. Много е близко до случване най-сетне на това събитие. Ами дано, защото забелязваш и като говорим за нещата в Македония, се може би дано да не е от... Защо има пречки там все и още? И по-лошо е. Четири години ми се обещава и се поемат ангажименти, че ще се появят президентите и накрая се случва нещо. Защо? Винаги. Кой не иска да се случат тези неща? Според мен има твърде много геополитически интереси, които са анти България и в противовес на нашия национален интерес, което означава, че ние трябва да си вземем мерки, защото ние съществуваме и тези процеси, тези личности да бъдат по някакъв начин неутрализирани, защото нашето мнение също важи. Нашия интерес също е важен. Като една достойна членка на НАТО и Европейския съюз, ние можем да берем и с примера на Полша, на Чехия, на Унгария, на други държави, които много държат на своето и пак са неразделна част от европейското семейство и са уважавани заради това, че уважават националните си приоритети.
Дано някои от властите имащите да може да ги формулира тези национални приоритети. Аз имам такива обаче и си ги следвам неотклонно и си ги самофинансирам, което ме прави една независима институция, която би трябвало да добавя стойност към развитието на държавата. От мен се очаква това не защото се чувствам длъжен, защото моя стил на живот изисква ние да бъдем полезни. Смятам, че по този начин сме в хармония с вселенския свръхразум. И респективно резултатите никога не закъсняват. Сега на 6 май, като направим това съвместно честване, отново ще ни идва Македонската православна църква. Отново от македонска страна всичко е готово. Те винаги казват да и винаги присъстват. Да. Обаче, като не дойде нашия президент и македонския, казвам, и аз няма да дойде. Ако ще правя там самичък, няма реципрочност. И са прави. Дано ето, обръщаме се към сега много се надявам, да, обръщаме се, дано ще бъда изключително доволен на това мое мероприятие и на вече 12-та година поддържане от мен военен мемориал, който изглежда много добре, между другото, най-добре в региона, смея да твърдя, ще бъде отново огласени от глъч на деца, които поне 7-8 автобуса съм планирал аз, но ще дойдат и много други наши гости от Македония и от България. Децата искат да видят нашия пример как тачим паметта на дедите си. Освен това в момента пишат есе на тема «Моят герой от 11-та македонска дивизия в Струмица, няколко училища». Ще получат голям награден фонд от нас. Тези съвместни чествания ги правим ние отново с мое финансиране, за да може да напомним на държавата, че докато ви се радва отстрани, е хубаво и тя да поема такива инициативи и да покажем. Като казваш, това само да кажем 2000 деца на семинар на фондацията. Ами за последните 5-6 години, да, но ние от 11 години правим тия семинари. На последния ми семинар, който завърши миналата седмица, бяха 200 деца с основна тема роботиката и изобщо дигиталните компетенции, ключ към всяка една професия. И децата показахме им 3 робота, живи, как работят, как функционират. Младият екип, който бяха почти връстници на тези деца и които управляват тези роботи, за да видят младите хора, отсеща, че много млади хора управляват тези роботи, ги създават и имат възможност да показват развитие в една държава, която е в унисон с технологичния век. Не само това, ние сме сред меродавните, защото имаме невероятни таланти. Имахме изключителни лектори. Сега ще направим съкратена версия на този семинар, но в Струмица. Ще изнесем част от най-важните, да без став, как се казва, теми в този семинар на децата в Струмица, както винаги основен език български. Език свещен на моите деди, когато е мост за икономическо сътрудничество, тогава идва красотата. Да се разбере как от 7-8 държави, като съберат тия деца, и основният език, на който комуникират, е български. И на третия ден те са вече първи приятели и са в социалните мрежи, и са горди, че са българи, и се радват, че са в България и искат да свържат живота си с нея. Ами кажете ми, не си ли струва да се мотивираме и да се радваме на всички тези неща? Струва си да говорим за това, да идваш при нас, да разказваш за тези неща и да стигат до все повече хора. Аз пожелавам да няма пречки в всичките амбициозни дела на Фундация Българска памет, защото те са за всички нас. Те да, са за българите. Ако ми позволиш, аз се гордея повече, че все пак, като теглим чертата, се стига до успех. Горд съм с това, че нашата църква подаде ръка на македонската. Даде им огъня. Аз го занесех, разбира се. Направих всичко възможно това да се случи. Подпомогнах го. Показах обществена подкрепа, заедно с моите приятели в момента и колеги от инициативния комитет. Много хора имат тук, чиято кауза е всъщност да се разбере, че доброто на България е желание на целия народ. А това е енергия, която като лазерен лъч, когато е в синергия, има огромна мощ. И не бива да я изпускам. Благодаря ти за това, че допусна ексклузивно екипа на Нова на самолета, който пренесе огъня до Македония. И за това благодаря ти. Благодаря ти, че си наш приятел. Ласкае се да вярвам и аз и екипа ми, че е така. Така е. До нови срещи. Успех желая. Винаги си добре дошъл. Благодаря. Живи здрави.